Здравейте! Обръщам се към дамите, които имат най-вече проблем със своето самочувствие, с кожата, косата и ногтите. От личен опит и като здравен консултант ви препоръчвам бюти елексирите 5 в 1 на компания Elar във вид на сашета. Бюти елексирите 5 в 1 на компания Elar във вид на сашета. Те съдържат витамини, минерали и полезни вещества за организъма. Те са най-вече за поддържане на здравето и красотата отвътре навънка. Достатъчно е едно саше на ден, за да поддържа нашето тяло и нашия организъм в добро състояние. Сашетата са за чиста кожа, младежки вид, здрава коса, силни ногти и най-вече самочувствие за всяка една дама. Мили дами, ако желаете повече информация да научите за тези елексири, пишете ми на лично. Благодаря ви за вниманието!